Впечатляващо е това, че той е от еврейски происход, а бежанците са предимно араби, така че това е другия изключително необясним за нас, нали, хуманитарен жест, но явно, че хора с добри сърца има навсякъде и господин Бари е един от тях. Благодарение на този договор за сътрудничество ние разширихме съвместната дейност, по-точно помощта от страна на господин Бари. Той предложи и изпрати хранителни добавки, които произвежда. Ние успяхме да се организираме много бързо, получихме разрешението от държавата и освободихме въпросните храни и в момента те са в нашите центрове и се харесват от бежанците. Тук е момента да подчертая, че хората, които господин Бари вече е организирал и са преминали през неговите центрове до получаване на статут, след което са се отправили към държавите, от които са получили покана, надвишават 1218 човека, което бих казал към момента, и заради това помолихме отново господин Бари и той беше така благоразположен и ни помогна и в това отношение. По никакъв начин никой не се е опитал, нали, да направи за българската държава. Това е една неоценима помощ. Просто искам да кажа, че аз чувствам в лицето на господин Янк Бари един изключително съпричастен към нашите проблемите на бежанците, които в България специално са поставени и от президентството, и от Министерски съвет като надпартийни. Our goal was to surpass and honor the late Oskar Schindler in saving 1,200 Jews in World War II. We have now saved 1,218 refugees with the help of the State Refugee Agency and especially Nikolai. Why is our number 1,218? Because we have surpassed that. 18 in Hebrew is chai, which means life. And it's life to 1,218 people. They were primarily Syrians, Iraqis, and Afghanis, Muslims, Druze, and Christians. We will continue and double this number and triple this number because I think, as Nikolai might agree, there are a lot more refugees coming in. We don't know the situation right now in several other parts of the world. The world is in chaos right now, and we have no idea what's going to happen, but Bulgaria has left their doors open, and it's time for the world to see that we could not have accomplished this without the country of Bulgaria and without the State Refugee Agency and Nikolai. Thank you. Така че ние категорично като държавна институция и аз като председател на агенцията заявявам, че помощта на господин Бари, на неговата фундация за нас е неоценима, защото тя е навременна. Тя дойде в най-нужния момент за нашата агенция. Така че, господин Бари, изключително ви благодаря и разчитам, че и занапред ние ще си сътрудничим и вие ще ни помагате. Thank you very much. Thank you.